Замисляли ли сме се някога за захарта, която се крие в напитките, които пием всеки ден? Защото, нека си го кажем, често посягаме към тях без дори да се замислим, а количеството захар, то може да бъде наистина шокиращо. И така, ето какво сме подготвили. Първо ще надникнем зад завесата на така наречената сладка изненада. След това ще поговорим сериозно за рисковете за здравето, защото това е важно. Ще видим как да станем истински детективи на етикети и накрая, разбира се, ще разгледаме куп идеи за по-здравословни и вкусни алтернативи. Добре, да започваме. И то с напитките, които много от нас смятат за, по-добрия избор. Да, говоря за онези сокове в кутия или пък за готовите студени чайове, които изглеждат толкова безобидни. Те са навсякъде, нали? Супер популярни, пият се почти всеки ден. Но ключовия въпрос си остава: спирали ли сме се някога, за да видим какво всъщност има вътре? Колко захар се крие в тези уж здравословни напитки? Отговорът може и да ви изненада. Готови ли сте? 36 грама. Да, точно така. Само една чаша от такава напитка може да съдържа 36 грама захар. Сега знам, само по себе си числото 36 може и да не звучи толкова стряскащо, но нека го преведем на по-разбираем език. Какво всъщност са тези 36 грама? Това е същото като да вземете 9 чайни лъжички захар. Не е шега. 9,9 лъжички. Само за момент си го представете. Как отваряте захарницата и изсипвате 1, 2, 3, цели 9 пълни чайни лъжички захар в чашата си. Звучи налудничево, нали? Точно това се случва, когато изпием една такава напитка. Чак тогава някак си осъзнаваме за какво огромно количество става въпрос. Добре, освен първоначалния шок, важно е да разберем защо това изобщо има значение. И тук нещата стават сериозни. Защото научните данни за дългосрочните ефекти от тези напитки са, меко казано, притеснителни. И така, нека да ясним за какво точно говорим. Научният термин е подсладени напитки, но в тази категория всъщност влизат много познати неща. Говорим за газираните напитки, разбира се, но също и за плодови сокове, които не са 100% натурални, за готовите подсладени студени чайове и за енергийните напитки. А научните доказателства тук са абсолютно категорични. Редовната консумация на такива напитки е директно свързана с много по-висока риск от доста сериозни здравословни проблеми. Говорим за наднормено тегло, за диабет тип 2, сърдечни заболявания и нещо наречено метаболитен синдром. И тук е много важно да се подчертае, не става дума за някакви предположения или хипотези. Връзката между тези напитки и здравословните проблеми е изключително солидна. Това е научен консенсус, базиран на огромни проучвания, които са обхванали милиони хора по света. А сега идва и добрата новина, защото да открием тези скрити захари всъщност е много по-лесно, отколкото си мислим. Просто трябва да знаем къде да погледнем и какво да търсим. Всъщност е супер лесно, само в 3 стъпки. Първо, обръщате опаковката и намирате онази малка таблица с хранителната информация. Второ, търсите реда, на който пише въглехидрати, а под него от които захари. Точно това ни интересува. И трето, прилагаме златното правило. И ето го и големият трик – златното правило. Толкова е просто, че е гениално. Всичко, което трябва да запомните е това. 4 грама захар се равняват на около 1 чайна лъжичка. Това е. С това просто изчисление всеки може веднага да си представи за какво количество става въпрос. Супер! Вече сме въоръжени с това знание. И сега какво? Сега идва момента да видим, че наистина малките промени в избора на напитки могат да имат абсолютно огромно въздействие върху здравето. Вижте само каква е разликата. Просто за пример. Едно кенче, обикновена кола, съдържа около 10 чайни лъжички захар. 10! А до нея една чаша газирана вода има 0. 0 лъжички захар. Разликата е потресаваща, нали? Изборът наистина има огромна сила.
Разбира се, напълно ясно е, че понякога е трудно да се откажем от сладките напитки ей така, изведнъж. В такива моменти вариантите с изкуствени подсладители могат да послужат като някаква временна помощ, като мост. Но ключът е в умереността. Препоръката на повечето експерти е да не се надвишава около половин литър на ден. Но знаете ли кое е най-хубавото? Че има толкова много вкусни и абсолютно здравословни алтернативи. Водата, разбира се, си е царицата, но пък газираната вода с резенче лимон или лайм е просто страхотна. Неподсладените билкови чайове, които могат да се пият както топли, така и студени, също. И една фантастична идея – да си добавите парченца плодове, краставица или листа мента в водата. Придава невероятен естествен аромат. И в крайна сметка всичко се свежда до това. Малките, ежедневни избори са тези, които изграждат здравето ни в дългосрочен план. Като обръщаме внимание на скритите захари и съзнателно правим по-добър избор, ние всъщност поемаме контрола. Силата е наистина в нашите ръце.